Embraer E190 е един от най-популярните самолети за последното десетилетие. 4-те модела от E-Jet серията бяха в основата на световния успех на бразилската компания Embraer, която в момента е третият по големина производител на самолети в света, нареждайки се след Airbus и Boeing. Националният превозвач е сключил договор за покупка на 4 чисто нови самолета Е190 с доставка до края на тази година, като има намерение да закупи и други 5 в следващите няколко години. Те ще изпълняват полети на близки и средни разстояния и ще предлагат комфорт на всички 108 пътника в салоните си. Основното предимство, което е, това е, че е много по-икономичен, много по-малко гориво, което е доста важно при тези високи цени на горивата, много по-бърз и доста по-голяма далечина на полета. Далечината на максималния полет е 2400 навигационни мили. Това прави грубо 4400 км. Или от тук отива до Канарските острови без проблем, до Дубай също. Не е проблем да се изпълни такъв полет. Ефективността на новия модел е неговото най-голямо предимство. Всеки Е190 е оборудван с по два икономични американски двигателя на General Electric, които правят възможно развиването на максимална скорост от 890 км в час. С разширяването на авиационния парк, националният превозвач ще увеличи честотата на полетите по сегашните дестинации, както ще разкрие изцяло нови линии. За 2012 година се прогнозира 5% ръст на пътникопотока. Новият самолет на България Air вече изпълнява редовни полети до Париж и Брюксел.